Добре. Здравейте, аз съм Луко 2000 и това вече е първият клип, който ще играем. Днес ще играем Draw vs Zombies. Това е някаква нова игра всъщност. Да. Аз тук трябва да съм чудовище. Добре, това е от миналата игра, ще съм куче. Как се казва тази мини игра, бе? Това е един мой приятел. Draw vs Zombies, сега моквай. Ама от кой сервер? Ай, ще в социалните бягай сега. Мога почакай, после ще видим пак. Така, и аз съм куче, и като лъв съм, то пък е скелетен, нали, вие ме виждате като човек, ама аз съм в принцип куче и нападаме базата, която е тя, те се я строят. Това е според мен яка игра. То пък Spider Michael. Не обръщате внимание на този. Ще минам тук. Обаче трябва да има активнат. Кучо, тъжи. Отивам да ловя риба. Абе, кой е? Добре, явно сме превзели базата. Не знам, аре като почне новата игра. Тъпах някакъв. Значи ще продължа. Вървя нагоре. Хайде бе. Може да не ме чуете много добре, защото при медижните проби стана така. Абе по-късно ще ги гледам настройките. И ще вървим 2 часа. Това е базата им, която сигурно скоро няма да се... те го гледат. Ами. Добре, не знам сега как. Малко ви... Без всъщност се го портала, ще отивам в хъба и ще гледам някаква друга игра. Пък тая по-ще влезна като не съм много стар. Ако искате, може да играем малко GTI 1 или 2, аре GTI 1. Само ми държи текстчър пака. Добре, Мартин, ако пишеш ти спри. Ама не знам дали си ти. В този текстчър пак... И добре, да влизаме. Ще ме нападат ма зомбите. Помощ. Кой е тук? Добре, тук няма още пари. Влизам. Сега ще... Добре, пуснаме на най-ужасното място, където може да се намери. Как ще се кача на лодката? Лошо. Бе, всъщност ще доплувам до там, ще правим дали може да се кача на лодката. Това е минигейм сервер. Айпито ще ви го дам в описанието. Мисля, че се казва Cosmic Craft. Абе, заглуши си микрофона. Чувам. Така и... мърза ми. Това е като Hunger Games, само че с оръжия. Пак търсиш честове, ма се развиваш като нещо като Survival. И може да си оставиш ендър честовете там в банката. Събия с R15, това е... Ебе си ми също. Ние ще взема амуниции. Обаче има някакъв, ето го там. Ще клекнем. И може би ще ме убия, защото тая игра много не ми е любима и ние играя. Минута ми игра, ето го. Видяна. Тъпо Стиви. Шит, много мразя Стивита. Аре бе, какво? Е по пиджама, ама. Добре, убихме го. Блокни бе. Така, нещо по... взехме амуниции. Трябва по-смешен клипа, сухар. И това ще му късам главата после, бе. Супер. Така. И... Стига ми писали, бе. Абе, и това ще му чупа мръсната главичка. Това е... Внимай как ми говориш, сухар, че пак няма да ядеш до вечера. Това е от бандата.
Аз ли знам, че Не, съм ти, ти. бе. Не, ти си от моята банда, аз се превзех. Свършихме патроните заради това мазохист. Абе, какво стана? Парички. Рокетман. Добре, вече си имаме пушка. Нека видим как гърми. Колко патрона има? Да използваш. Да, един патрон. Кожлия дори ще са. Има един патрон, който не знам. Стига. Това ми липсваше точно да затворен път. Идва и дам някакъв сатин. И трябва да спална по-бързо. 7 секунди. Някой ми е забил ножовка, дами и господа. Ето е такъв мене. Мохаха, това съм аз. Ти идиота. И добре, да видим дали Драго зомбия би трябвало да е свършил вече. Да. И нека да влизаме, да, свършил е. Не. Добре. Още съм такъв. Майко. Спрям с кучетата, бе. Добре, ако се чувате този звук, това съм аз, понеже съм куче все пак. Тук спайдър ми хвърли отрова. Ако иска да играе в този сервер и да снимаме двамата, да пише там. Защото абонак, ако не се обади, пана. Добре, не се обади. И съм знам да не има. Не, няма да има. Ще ма килна. И превземам база. Стига е. Това е бръснашко нож, ако се чудите. Вярвам ти. Гати. Без това е гати, бе, ще забраня компютъра за седмица. Сухар. Трябва кучка. Добре, ако искате ще играем в Hunger Games, защото не са така. Виж как забавлявам хората, сухарче. И бахи. Спри, бе. Абе, не псуй, бе, сухар. Ще изплашиш хората тук. Не, че някой останал да те гледа, защото не можах да увеселя още малко хората. Дами и господа, най-тъпия гей на света, дето нищо не разбира. Каза той, докато се гледаше в огледалото. Той е тъпанар. Чак да падна. Добре. Взимам от това, защото не искам да съм монстра. И ще играем в Hunger Games. В принцип аз имам хак, ама не го ползвам много често. Имам снимки на хака му, ползвам го всеки път, когато играе пъл и всякакви останали неща. Лъкни, бе! Добре, Optic PvP. Survival Games, ето ги. Какво? Пълен е сервера. Добре, сега влезах в някакво друго. Ще ми download на терена. Поне 10 пъти, 10 снимки, когато се използва хак. Аз имам твоя снимки, момче. Аз съм го използвал 5 пъти, ти безкрайно. Извинете, че зарежа толкова бавно, но ние ще не знам какво сме. Да, просто... Нещо. Да, пусна, нямам си где това. Ето, призна си, току-що каза, да. Кой е? Пона. Да си направим да видим света. Току-що ти си призна, брат, че си сухар. Браво, сухарче. Зайченцето малко. Цял ден се е бало. И наши що ще имам по-силно, защото си усилил музиката от скайпа. Тай ли, бе? Да. Тъй кажи. Бе, дами и господа, се вземе от тази тъпа игра. Дито дори на лобито няма пуска. И това беше от него за сега. И чице ни видела нярчето мръснове. Да типа в хаката типа. Джеб сме. И добре, това беше от... Как може? Добре, това беше от мен. Беше ми първият... И от Венено 77. Махнете го този. Добре, това беше от мен.
И... Си гей. И ще се видим в другия епизод. Ай, чао! Ако въобще го гледате. Махама, не съм спрял клипа, дами и господа. И би трябваше да го справя. Ай, чао! Добре, тук... Брат, ако си го сложи, Добре, много ще и се здравейте успокоя. отново. Мъча да